Приятели, искам да ви покажа още малко красоти от високо. Тук не се вижда гората, от която дойдох отдолу в ниското. Сега гледайте, ето тук, там където е най-ниско, там дойдох. Големи панорами тук. 30 градуса е в момента, 2 часа. И излязох на шосе. Съвсем малко остава. До Албергето може би 2 км. Просто показвам пейзажа, който е много красив. Ниска планина. Както останалите в Баския. По Камино дел Норте. Бори, специално към теб се обръщам, защото знам, че ти е мерак голям. Трябва да вземеш и двете щеки. Няма нагоре и надолу. Няма равно, само нагоре и надолу има. Аз съм с една, защото нагоре не ми трябва. Надолу едната ми е достатъчна. Иначе ми тежат. Това е панорама. И красоти. И лека крачка. Хубаво време. Няма дъжд. Вижте панорамите. Каква красота. От високото. Ето ги кончетата. Чудна. Е там някъде долу в ниското. Ще бъде следващата отбивка. Ето това е Позуета, Алберге. Известно. С гостоприемството си за пилигрими. А моето е малко по-нататък. Така че, приятели, тук ви оставям с панорамата. И продължавам.